Здравейте! Днес ще се занимаем с урок първи и ще разгледаме Исаия 8 глава, 13 стих, който гласи следното. Господа на силите, Него считайте за свят, от Него да се страхувате и пред Него да треперите. И също така да погледнем Исаия 11 глава, 2 и 3 стих. И Духът Господен ще почива на него, дух на мъдрост и разум, дух на съвет и на сила, дух на знание и на страх от Господа. И той ще се наслаждава в страха от Господа, той няма да съди според каквото вижда с очите си, нито ще решава според каквото